Тигърчето, което обичаше да се къпе. Имаше едно време едно тигърче на име Бърт. Зъбите му бяха големи, бели и остри, а когато ръмжеше, чуваше се истински тътен. Всъщност Бърт беше мило тигърче, винаги любезно и учтиво, освен когато някой друг пожелаеше да се изкъпе. Самото то много обичаше да се къпе и лежеше във ваната по цял ден, докато мистър и мисис Смит и тяхната малка дъщеричка, които живееха с него, се ядосаха не на шега. Защото всеки път, когато някой от тях решеше да се изкъпе, Бърт ръмжеше и се зъбеше. „Моля те, Бърт, излез най-после и ела да вечеряш“, казваше мисис Смит и донасяше цяла чиния пълна с кокали. „Не, благодаря“, изръмжаваше Бърт в отговор. Горката мисис Смит едва сдържаше сълзите си. „Време е да къпя бебето, а Бърт все още е в банята. Какво да правя?“ „Сетих се как да постъпим“, извика мистър Смит. Отиде до магазина и купи 20 шишенца мастило, а когато Бърт гледаше настрани, изля мастилото във ваната. Водата почерня, както и самият Бърт. Няколко часа по-късно Бърт реши, че е време за вечеря и излезе от водата. „О, погледни какво хубаво черно коте“, извика мистър Смит. „Да, наистина, много хубаво коте“, съгласи се мисис Смит. „Коте“, учуди се Бърт, „но аз не съм коте, аз съм тигърче“. „Тигрите имат ивици“, отвърна мистър Смит. „Те не са черни отгоре до долу като теб“. „О, Боже!“ възкликна Бърт. „Може пък наистина да съм коте?“ „А котките не обичат да се къпят“, рече мисис Смит. „Нали знаеш това?“ „Така е“, съгласи се Бърт. След вечеря Бърт отиде в градината. Като го видя, Принц, съседското куче, което обожаваше да преследва котките, изръмжа. „Я, котенце, ще го подгоня!“ Но Принц усети леко притеснение, защото досега не беше срещал толкова едро коте. От друга страна, той беше свикнал котките да бягат ужасени, когато залае. Затова се хвърли с лай срещу Бърт, който обърна мързеливо глава и изръмжа само веднъж. „Рррррр!“ Принц не беше изпитвал такъв ужас през живота си. В миг прескочи оградата и се скри в колибката си. Малко по-късно, когато и мистър Смит излезе в градината, Бърт го попита. „Наистина ли съм коте? Не мислиш ли, че съм доста едричък?“ Вярно е, че не си коте“, отвърна мистър Смит. „Ти си тигърче, при това много специално, което не обича да стои във ваната повече от половин час, а това е най-добрата порода тигри.“ Бърт остана много доволен. „Значи съм от най-добрата порода“, рече си той и замърка. Сетне се взе да ближа черната боя, докато отдолу отново се показа жълто тигърче с черни ивици. Тогава Бърт влезе в къщи и каза на мистър Смит. „Мисля да се изкъпя.“ После влезе в банята, пусна водата и блаженно се отпусна във ваната. Този път обаче остана там точно половин час, а мистър Смит го похвали колко добро тигърче е и за награда му подари голяма кофа сладолед. Бърт пъхна глава в кофата и заблиза лакомството. Колко вкусно! Толкова обичам сладолед!